канала, како по БНТ 1 за тържествената зара... Вечерка. Проверка. По за деня на независимостта. Цар Фердинанд абдикира в полза на първородния си син. А, Рачков, засрамете се. Това е президентът на републиката. Нямам предвид него, а него. Вълдушевен от това светло дело. Това куче трябва да го вземат в обединената опозиция. Определено знае как да привлече вниманието на управляващите. И да отговори на държавните нужди и народното желание. Всъщност това е виш военен кадър, който направи своят публичен дебют още на 6 май в парада на храбростта. Та като се засили от този парад, стигна чак до Велико Търново, точно на време за следващия. Но всичко най-обича да слуша речите на президента. Имам честа и удоволствието да предоставя думата за слово на президента на Република България. Така релаксира. А сега верният страж на родината поема и командването на тържествената заря проверка. Роти! Миро! Но бълхите ни прощават. Ами така е, като от военното учение те водят направо на парад. Ех, нямам търпение да го видя как ще се представи на 3 март.